образи и слово предават духа на времето и самочувствието, желанието да направиш нещо различно и вдъхновяващо за хората около теб. Съхранената памет в образи. Мисията започва прочутият фотограф Петър Папакочев. Продължава я синът му, журналистът Георги Папакочев, един от създателите на култовото предаване 12 плюс 3 на БНР. Дългогодишен публицист в Радио Свободна Европа и кореспондент на Deutsche Welle. Един от първите преподаватели в специалността художествена фотография в надпис. Носител на престижни награди за журналистика и названието фотограф-художник. Георги Папакочев. Мисия вдъхновител. Добрите образи и истории успяваме ли да ги съхраним, да ги предадем нататък за следващите поколения? Не успяваме, по правило. Говоря като общество, не успяваме да направим това нещо. Да, разбира се, всяко семейство предава образите на фамилията си, на децата си. Друг е въпросът, доколко те ги пазят и доколко тези образи се съхраняват. Нека да си припомним как в гладните години след промените 89-та година, по време на голямата инфлация, пред Александър Невски вектушарите продаваха уникални фотографии, исторически снимки на революционери, на възрожденци, правени от най-големите майстори български фотографии, ги продаваха на чужденците за 2-3 долара. Те ги слагаха в музеите си и сега ние, за да ги придобиеме обратно, доста от тях трябва да платиме не 2-3, а 2-3 хиляди долара. Архива на моя баща, който всъщност е най-ценното нещо до 1944 година, за съжаление изгаря по време на бомбардировките в ателието му на Леге 29, където пазят гвардейците господин президента. И сега аз съм принуден да събирам изображение по изображение по интернет или по всякакви такива пътища, по някакъв начин да сглоба мозайката от това, което е правил Папакочев в един от най-интересните и най-ключови периоди от нашата история. Ето сега е момента да се обърнем към зрителите, който има такива ценни снимки. Ако може да се свързва с вас, да попълните архива, защото вашата мисия да предавате тези образи. Наистина Петър Папакочев създава едни уникални образи на българския елит от миналия век. Архива на баща ми, както и на неговите колеги, ателиерни фотографии, уникален, действително. Това, което излезе с 300-та снимки Петър Папакочев, Памета на светлината, издаването е изчерпано, за съжаление, но то показва така знаковите иконични портрети на най-известните представители на българската музика, българската култура, актьори до средата на 60-70-те години на миналия век. Но фигурите от преди това, какъвто е портрета примерно на Силви Вартан, направен в ателието му на Борис I 162, където тя като малка, малко преди да замина за Франция, те живеят в Княжево, малката Силвия като кукла и съответно снимката се появява в един от нейните албуми, който аз видях в Кан, и на цяла разгъвка отдолу пише «Мон премьер фото а София». Моята първа снимка е в София. Уникално. А не е само тя. В албума има снимка на Лили Иванова, която все още мисля, че в качеството си на току-що дошла в София медицинска сестра от Кубрат, ако не се лъжа, когато тя е аспирираща млада певица. Ми е съвсем свежа снимката на едно хубаво младо момиче. А кое ви е по-близо? Образът, запечатване на образите или словото? В годините е така, кое припознахте повече като вашето оръжие? Никога не съм делял двете неща едно от друго. Съвсем естествено, че когато си в студиото и водиш радиопредаване, не можеш да снимаш. И сега ми е много мъчно, защото през студиото на 12 плюс 3, през първите години, в предаването на мен и на моите колеги водещи минаха невероятно интересни хора. За съжаление, изображения не останаха.
кой знае колко и какви, но така или иначе, също ме е страшно много яд, че аз трябваше да отразявам вълненията, митингите и всичките тези протуберанси на прехода, началните месеци на прехода, да ги отразявам от студиото по радиото, а не с фотокамера. часа, 11 юни. Вие слушате 24-часовата програма Хоризонт. Добър ден от Георги Папакочев и екипа на 12+3. Нуждата от информация през последното денонощие очевидно е по-голяма от необходимостта от сън и храна и затова направо преминавам към новините. 12+3. 12+3 беше определено някаква глътка въздух, може да се каже пролет в журналистиката, когато се появи. Вие усещахте ли тогава някаква мисия с това, че на нов етап отива връзката с радиослушателите? Знаете ли, когато един хирург си върши работата в операционната зала, той едва ли изпитва подобни така, емоции за чувство, за мисия, за нещо. В крайна сметка го прави и в крайна сметка това се получава. Оказва се сега един поглед назад и то по повод все пак на кръглата годишна от началното предаване 12+3, че такава мисия е имало и нещо е било направено и това нещо е било голямо и хората го помнят с добро и хубаво. Между другото, 12+3 е едно от първите предавания по Националното радио, което си позволи да пуска слушателски обаждания директно в ефир и то без забавяне и без, примерно, предварителни записи с цел, нали, ако има нещо да се цензури. Много пъти в ефир излизаха и откровени цинизми, откровени простотии, но всичко това беше в името на нещо ново, нещо уникално. 12+3. Всичко беше, както казваше ръководителя на нашето предаване, мой отличен приятел, който в момента живее в Нью-Джерси, в Америка, Йордан Лозанов, всичко беше дженк. И действително тези хубави първи години, когато още не се беха осъзнали комунистите в Българското национално радио и не сложиха своя, не върнаха своя ред в ефира, купона беше страхотен. Сега обаче журналистиката се пренася и във Фейсбук. Вие също сте много активен. Там ли е новата територия, където са новите срещи с зрители, с слушатели? Ако искаш да стигнеш днес до най-голяма аудитория, най-голяма зрителска публика, не можеш да игнорираш социалните мрежи или Фейсбук, или Инстаграм, за да покажеш това, което си написал или това, което си заснала евентуално. Просто неизбежно. Там ли може да предадем този дух на времето, паметта? Ето сега сме в Музея за история на София и този трамвай, който е отзад зад вас, вие казахте, че имате спомен и такъв. Разбира се, всички софиянци, които са на моите години, има спомена за малкото трамвайче, което пътуваше като совалка от спирка Павлово до Бояна. И това малко трамвайче до ден днешен, то беше ликвидирано през 60-те години, просто защото населените квартала тежки комунисти и партийци казваха, че не може социалистическа България да има подобно малко трамвайче. Историята и паметта на българина, съжаление, тя е митологизирана, политизирана и ужасно изкривена. Ние до ден днешен не знаем къде какво се намира като физически изображения, фотографски, филмови. Вижте в какво състояние беше допреди година филмотеката.
с класиката на кинохрониката, на българските игрални филми. Моя прекрасен, най-близък приятел Пламен Масларов, който беше директор в филмотеката, вгради сянката си там, за да я оправя и въпреки всичко, нито хранилищата са като хората, нито цифровизацията на филмите е в ход, което е ужасно, защото това е паметта. Това е образната памет. Ако щете и, да се казва, физическата памет на един народ. Да не говорим за това, че много често в историческите изследвания, а даже ако щете, и във фотографията, нещата са изкривени. Нещата са изкривени. Ние, например, си въобразяваме. Въобразяваме си, че униформите на нашите възрожденци, с които са се снимали те в Браила или някъде след освобождението или малко преди него, са автентични униформи. Нищо подобно. Това са били казионни облекла, които фотографи ме предлагал да навлекат или да изглеждат малко по-стегнато, за да си направя снимка за своя, като ще остане за поколението. А вие чувствате ли се като вдъхновител на новите поколения? Това, което от баща ви сте взели като вдъхновение, смятате ли, че го пренасяте и на фотографи, на журналисти? Бихо се надявам, че някои от нещата, които се опитвам да говоря, се опитвам да показвам в социалните мрежи, като снимки, като изображения, да коментирам при откриване на изложби, на фотоизложби, стигат като послания до хората, до по-младите хора. Същото се отнася и за журналистиката и най-вече за радиожурналистиката. А какво бихте написал до 6-годишния Георги Папакочев, който наднича в ателието на баща си? Значи веднага ще си позволя на една малка корекция. Да надничаш на 6 години в ателието на баща си е недопустимо и никога не е било разрешено да се спира изключително сложния процес, наречен позиране пред фотоапарата с цел да бъде извадено най-доброто от модела на всичките тези неща. А да, аз съм влизал в фотолабораторията на баща ми, но след като той ми разрешеше, защото иначе ако отворя вратата, ще осветя филмите. Там беше голямото тайнство и там се виждаше как върху бялата хартия, върху която е проектиран и негативен образ, потопена в проявителя, се появява чудото, тайнството на фотографията, вече истинския образ. И това беше наистина много впечатляващо нещо. Затова ще кажа на, както казвате, на условния 6-годишен младеж, светлината и слънцето са природен дар. Но светлината, пречупена през обектива, е четка, с която всеки може да нарисува най-прекрасните и да документира най-чудесните места и моменти от живота си. Научи се и се възползвай от всичките тези дадености.